Не беше ли по-целесъобразно с тези пари да се започне изграждането на индустриален парк, тип индустриална икономическа зона на Червен бер, каквито планове имах аз и екипа за мандата след 2019 година, чрез което да се създадат условия за нови инвестиции и нови работни места. Ето това би създало бъдеще за Ямбол. Нещо, което Ревански можеше да направи точно на Червен бер, последният голям терен, собственост на общината, който аз като кмет лично през 2013 година успях да отвоювам от държавата в интерес на Ямболи с идеята точно за такъв индустриален парк. Между впрочем, в Сливен на 22 май вече направиха първа копка на такъв индустриален парк, който ще се изгражда с над 15 милиона лева европейски пари, а парите, които кмета дава сега за кръговите кръстовища, щяха да са напълно достатъчни за собственото финансиране на такъв проект. Като забележете, Сливен ще разчита там да работят ямболи. Не зная дали сте съгласни, ние ямболи да станем най-големия донор на работна ръка за Сливенския индустриален парк. Аз лично не съм. Но зная, че това, което направи кмета на Сливен за Сливен с индустриалния парк, е пример за дългосрочна визия за бъдещето развитие на неговия град и достойно за похвала. Голямата ни цел е тук да има повече инвестиции и по-добре платени работни места. А последствията от това, което не направи нашия кмет Ревански, поради липсата на подобна визия за бъдещето на Ямбол, тепърва всички ямболи ще усещаме.